Здравейте, госпожа Цветелина Николова търся. Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза Красимир Илиев, бащата на трите ви деца. Той твърди, че преди 2 месеца сте го изоставили, като сте взели само дъщеря си, а двете момчета сте ги оставили при него. Ето си отива по гората и ни оставя без пари. Аз какво да направя? Той сега казва, че не може да се грижи за децата и щял да ги остави в социален дом. Да ги остави. Не ви ли е грижа? Грижа ми, ама какво да правим с деца ми оставя без една стотинка, отива при сестра си, работи за нея. Той казва, че работи, издържал ви. Вие сте имали връзки с други мъже? Не. Това е лъжа. Да го попитаме. Елате да го извикаме. Цветелина казва, че не сте работили и сте оставали без пари. Това е лъжа. А защо я да лъжи? Не знам, питайте нея. Не бяга от хубаво. Значи от хубаво аз не бягам, но она си бяга. 2 месеца отива и не ни донасва една стотинка. Отива на работа, отива при сестра си, работи, оставя децата болни, така. За какво харчи парите? По телефони, по карти, по цигари. Казва, че няколко пъти така сте си тръгвали от къщата му. Ама миналата година оставилме 2 месеца без една стотинка. Баща ми, майка ми починала 2 месеца. Грижихте ли се за семейството си? Да, естествено, имам доказателства отгоре. Горе питайте. Значи горе аз където живея имам много сведения и доказателства колкото щеш. Красимир твърди, че сте карали децата да просят. Това е лъжа. Не е верно. Комшиите горе потвърждават го. Има хора къде казват. Това не е верно, това нещо. Она си ги лъжи, значи пуска си децата, виж, децата са при мене както трябва да са. Той си отива по гората и те сега почнаха да просят, той ги оставя и си отива. Просят ли сега децата? Моля? Просят ли сега децата? В момента не. Каза последно проси. Откакто беше лая она тук горе, при мен. Ден идва, гледа ги оставя при майка му. Майка му ги фърля навънка, ги прат. Вие интересувате ли се от децата? Той казва, че са ви посещавали преди броени дни в най-големия дъжд, а вие сте ги изгонили. Той баба му ги фърлил. Той дойдоха тук гладни. Не идва тук да живее баба му. Какво означава хвърля ги? Това да не са стари джапанки. Те така, майка му е голяма душманка, болна, ама къла му не идва. Като нейния. Това е чиста лъжа, каквото говори тя. Значи аз ако не се грижа за децата, аз ще ги оставим по домовете. Ако си грижиш, няма да ги оставиш 2 месеца без една стотинка. Баща ми е болен и купува лекарства. За нищо. Марш Катар. Светелина, а защо обаче така избирателно подходихте? Взехте най-малкото дете, момиченце, и момчетата оставихте при него. Защото тя не иска, вика, че не е негова тая дете. Що се води на мен това момиче? Той не я иска, блъска я. Той казва, че не я е припознал, защото сте искали да получавате помощи като самотна майка. Цялата махалата, това е цял буклук. Това е буклук, отива по гората и там си остава, главата му да остане. Вие сте бащата на Цветелина. Красимир казва, че дъщеря ви е лоша майка, докато са живеели заедно, тя системно е била децата, преди 2 месеца ги изоставили. Пари не носи, работи на сестра си и пари не дава по цяла зима, децата са при мене. Аз ги раним, аз отивам на хемодиализа. Те сега... Вие живеете в тази бяла къща, изглежда голяма, доста прилична. Нали, господине, живеете в тази голямата двоетажна къща. Няма ли място за всичките деца там? Кои деца? И за двете момчета. Ало, така ни ли тут? Казвам, Абе, към ми калата, халете чавели, Може ли на български, за да ви разбираме? Някой ще превежда ли? Какво си говорят? Не знам, какво да ти кажа. Превеждайте ни. Какво си говорите? Я марш Катари, гавете чавен начи, ди кеджапа дуй масек. Красимир, може ли на български, да ви разбираме? Не искам от тебе нищо. Искам си правата на децата и това е. Майка ще кара децата си да просят, бе, буклук. Децата те казват Майка ти кара така, че гони. Ти ги пари да ядат, бембено. Майка ти 80 лева да пие ракиите, дадох на децата, детските носи пие ракия всека вече. А тук ядат децата, ано си отива. Защо не припознахте най-малкото момиче? Кое? Вие. Защото се слагала на друго име. Аз исках да слагам на нейния брат. Можахте да се разберете как да го кръстите, така ли? Това е вярно. Не можах да се разбереме как да бъде на момичето името. Аз исках на брат си. Сестрите му, аз заръчно съм така слагала името, що сестрите командват.
Има две Ти е отровни. способна я на началиките. Чуйте ме внимателно. Ако не продължите да говорите на български, си тръгваме на секундата. Няма керверси. 600 лева букингам тогорчеве букуко. Направил е борчове ли? 600 лева. Букук. Платим хепите и в банката 300 лева. Аз платим от децата детските. Има ли шанс да се съберете и да заживеете като семейство? Няма шанс, защото това букук оставяме и не се оправя. Той няма да се оправи никога. Тини, искам да ви създам един въпрос. Миналата година като избега, питай защо отиде да си дава децата на дом майки деца, без да знам аз, с кварталния. Като ти е теглила 300 лева, кой ги връща, бе? Аз ги връщам. Къде си ги връщаш на майките? Казвато да го клеветим да си дойде, а те искаха да взимат децата, аз не ги дадох. Госпожа, вие сте майката на Красимир. Снаха ви Цветелина казва, че са се разделили заради вас. Сте била много властна, много проклета жена. Ела да видиш ти какво съм ти правила на СНАО. Ела тук да кажеш какво съм ти правил, да зарад мене се разделиш. А? Или бягаш тук, че няма какво да едеш, да гледаш това баща ти, не за друго. Бягай ти пиеш ръки. Мене да не гледаш, мене гледаш ли? Едно доначе не си ми резала да ми слагаш, че съм болна. Пиете ли ракия? Те она да казва, Тя каза. Тя казва, она кръчмарка продава, она работи на борче. Да, душманка няма да умре тази. Ще живее 100 години, ще се изяде г***та тук. Тя не жали ни за снаха си, за внуци. Живее, тя си Ще живее. сама. Аз казвам да живее, ама да си яде г***та да живее. Защо я нахранихте с това меню? Защо я нахранихте по този безумен начин? Защото много живях с нея 10 години. Много си живела, ти не си Симата била те като гледа. снаха, да седнеш да казваш една дума. Ти си била магистралката тук, нагоре на Бурканите, тета. Влиза и ми кара продуктите, всичко кара тета. Вашата къща краде буркани. Да, влиза и в стълбището бурканите нейните са заключени, от мене краде тета. Вярно ли, че сте оженили дъщеря си, когато е била 15 годишна? При това дадохте, на той дадох. Оля? На него я дадох. Но когато е била едва на 15 години. Тя не е била женена никъде, бе, че. Имам предвид да живеят заедно. Тя е била женена за него, друг мъж не е водила. Да, за това говоря. Едно 15 годишно момиче вече става майка. Дарвар с сестрите си. Въпросът ми е друг. Дали тя на 15 години е готова за съвместен живот и да става майка, да отглежда, да възпитава деца? Доброволно искаха да се оженят и ние какво? Решихме да издадеме да бъде. Тото едно момче, викам, ще живеят, ама не могат да живеят. Нема смисъл, само той не носи баща, като баща пари да ги рани. Аз съм на хемодиализ, болен човек. Болен човек, но системно сте се закамвали, че ще го пребиете. Ой, Вие него. ето 20 години сме го прибили. И виж, че е прибит. Имате ли такива намерения или? Аз не мога да се оправим, гледай колко съм си подул, ще ходим да се занимавам по полиция. Аз съм човек със средно образование, не съм сбъркан или да съм прост. Това ме е яд, защото лъжат. Това са пълни лъжи, дека прави. Питай го 4 месеца дали е дирила едно дете да го дири той. Отива си по дървалъка и го нема по 5 месеца като бандит. И сака да му гледа, правил си е деца да ги гледа друг. Ти едеш шефа, само цигари знаеш да пушиш. Защо тя не пуши ли? Тя не пуши ли? Тя от мене взема пари да купи цигарите, ако става на въпрос. Аз ще мамаква. Да ти кича! Мани тук на... Защо я ушамарихте? Моля ви се, прибирайте се, нали снимайте и да се занимавате.